Господин Янев, коментар за матча. Получи много добър матч. Лично за мен е нещо, което очаквам през седмицата. Да се случи, толкова, че да играят футбол в същия смисъл на думата, с много подавания, да изнасят топката, без да се притесняват и да изехват напред. Затрудниха ни в голяма част от матча, но мога да поздравя моите футболисти за начина, по който изиграха матча и старанието, което вложиха днес, така трябва да продължавам. Благодаря ви. Колеги, имате ли въпроси? Господин Янев, загуби ли ни в Тухимик две точки или спечели една? При всички положения спечелихме точка, която доста време така не може да направим в мачовете навън. Днеска може би след добър срещаме изключително добър отбор, добре комплектован с доста добри футболисти. За мен лично като тренер, за моя екип и за нашия отбор е предизвикателство да се изправим срещу такива отбори, да показваме, че израстваме и че има промяна в всичко това, което правим по начин на работа. Надявам се в следващите мачове да има по-голямо постоянство в нашите изяви и това да не са така единични случаи в определени мачове. С оглед на добрата игра, която показахте в Пловдив, какво е място на Нефтохимик в крайното класиране според вас? Искрено се надявам отбора да продължава да играе добре, да трупа точки, да трупа самочувствие, защото моето мнение е, че това са футболисти, отбор, които не трябва да взема позицията, която се намира в момента. Ситуацията е така, ние се съобразяваме с нея. Ще направя всичко възможно, аз и моят екип, да излезем от тежкото положение, в което се намира отбора, да радваме феновете, които обичат Нефтохимик и в крайна сметка да играем футбол, който така да радва окото на футболния България. Успех. Кои са по-дължените играчи? Ние бяхме с Венци Христов, който излезна в началото на времето. Надявам се ситуацията да не е толкова сложна и прегледа, който ще направи, да ни даде възможност да го ползваме по най-бързия начин. За мен всеки един футболист е от голямо значение. Аз ви благодаря всичко.